Здравей, България! И още за отгласа от вчерашното посещение на украинския президент Зеленски в България. Ще коментираме с следващите гости в студиото. Нека ви ги представя. Тук са журналистите Севда Шишманова и Венелин Петков. Добро утро! Както и политолога Даниел Смилов. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Сега видях, че много пъти беше наречено, включително го чух и преди малко в новините, историческо това посещение на Зеленски. Вчера в същото време чух и малко по-скептични гласове, които казаха, малко изглеждаше отстрани, все едно не Украина има нужда от българската помощ, а България от украинска. И сякаш България имаше нужда да се легитимира през подкрепата си за Украина. Не знам дали това е лошо, дали е задължително лошо и дали би било проблем, но кое от двете е според вас? И господин Петков, може би към вас, защото вие вчера бяхте и модератор на тази среща в Националния исторически музей и със сигурност сте усетили повече от атмосферата и от духа в залата, повече от нас пред телевизорите. Ако започнем вчера с срещата в Националния исторически музей, там гостите, които бяха поканени, бяха хора, които категорично подкрепят каузата на Украина, категорично подкрепят българската подкрепа за Украина, така че атмосферата беше съответно такава. Самия президент Зеленски абсолютно свободно и емоционално отговаряше на въпросите. Той имаше предварително подготвена реч, но неговата силна страна стана ясна в момента, в който дойде време за въпросите. Неговите отговори бяха изключително ясни, изключително емоционални. Той беше готов да отговаря на колкото въпроси му бъдат зададени, каквито и да са те. Такива въпроси имаше, само че времето беше ограничено. Да. Трябваше да в един момент трябваше да приключи срещата. Относно другия въпрос, който зададохте, неговото посещение може да бъде разглеждано и като вътрешно-политически момент. Особено сега може да бъде разглеждано и като външно-политически и стратегически такъв. И двете тези са абсолютно валидни. Наричането на тази визита историческо, според мен, е едно клише, което няма нужда да използваме клишета. Това е посещение на държавен глава, на държава, която е нападната от своя съседка, която се намира в състояние на война. Този държавен глава търси подкрепа от всякъде, по всякакъв възможен начин и особено от ключови партньори, като България, които могат да окажат специфична подкрепа в този момент. Самия факт, че от България отпътува за Прага, след това ще пътува за Турция. Госпожо Шишманова, дайте да погледнем наистина и в двете посоки. И към вътрешно-политическите измерения на срещата вчера и към нейните външно-политически измерения. Във външен план, очевидно, Зеленски търси гаранции за бъдещо членство на Украина в НАТО и се надява тези гаранции да му помогнат и сега още в хода на войната. В този смисъл, според вас, той получи ли убедителна подкрепа в България, защото да, срещата в Националния исторически музей, срещата в сградата на правителството, но ние станахме свидетели на неговия разговор с президента Радев, както и на серия от реакции от страна на партиите, които не подкрепят позицията на България към Украина в парламент. Това, което с категоричност обаче можем да кажем, е, че това посещение, без да го наричаме историческо, по някакъв начин свали изключително категорично притесненията, основно външнополитическите ангажименти на България и външнополитическата ориентация на България. Защото ние живяхме в година, година и половина, в която цялото ни общество беше буквално тласкано от едната в другата крайност и противопоставено едно на друго. С съзнателно подклаждани съмнения около това, дали евроатлантическия ни избор е правилен избор. Трябва да ви кажа, че аз наблюдавах с много голям респект вчера срещата между българския държавен глава и президента Зеленски, в която видях един политически лидер, който никога по време на целия ми опит отразяване на военни територии не съм срещала, с тази едновременна емоционална и професионална ангажираност на това да убеждава политическия си противник, да го убеждава с мразяващи аргументи, че нито войната, нито мирът могат да бъдат пропаганда. Да го направи с болката на човек,
който всеки пред телевизионния екран усети, болката на човек, който всеки ден брои цивилните жертви, болката на човек, който обяснява на един военен какво е да нямаш муниции в окопите, с болката на човек, който посреща ковчезите от фронта и брои метрите на отвоюваните си територии. Това, което също така много ме впечатли, че той се опита да спести унижението на българския президент, но независимо от ясната му позиция, през цялото време му даваше аргументите, които той прекрасно чете и разбира, а те бяха военни аргументи през цялото време. Аргументи на човек, който не само облечен във военна униформа и от ден първи на войната така влиза в домовете ни през телевизионния екран, а човек, който всеки ден се бори с реалните проблеми на тази война. Сега въпросът е и в този смисъл, дали... и в този смисъл аз мисля, че цялото му поведение по някакъв начин в тази година и половина промени НАТО. Промени външно-политически това, което вие ми говорите, промени алианс. Той се превърна от един алианс, който буквално беше поставен под съмнение съществуването му, не само заради, примерно, драстичната политика на Тръмп, който се опита буквално да го разруши по време на своето президентство, но и заради това, че стана ясно, че НАТО е алиансът, който единствено може да гарантира суверенитета и ценностите, които изповядва западната демокрация. Съгласен... Консолидирайки силните държави и поставяйки на тест така наречените слаби звена, ако можем така да се изразим, за България и за част от страните от бившия източен блок. Сега въпросът е, България изглежда ли като силно звено според вас, господин Смилов? Вчерашната среща, гаранциите, които Зеленски получи в България, срещи всъщност, дали свалиха въпросителните върху позицията на България, доста лъкатушеща през последните месеци, даже може би повече време? И когато ние коментираме позицията на президента или гласовете, които чухме от страна на двете партии от опозицията, които не са съгласни с българската позиция. Всякакви коментари имаше. Включително чух как Кирил Петков и Борисов носили куфарите на Зеленски, как Габриел като мажоретка го посрещнала на летището, как гаранции за НАТО, за Украина в НАТО не трябва да се дават, защото това заплашвало пък сигурността на Русия. Всякакви неща чухме наистина през вчерашния ден. Това са отделни мнения, това е изолирана позиция в парламента, където има монолитно проатлантическо мнозинство. Или смятате, че това са настроения, които ги има в обществото и те не бива да бъдат пренебрегвани и не трябва да се успокояваме, че сме свалили всички въпросителни над българската позиция? Вижте, такива настроения има, но те се генерират от най-високо ниво. Всъщност, това е големия проблем. Че на базата на някакви традиционни позитивни нагласи към Русия, руска култура, история и така нататък, са генерират отношение към един агресивен режим, който в момента управлява в Москва и става едно смесване между двете. Това е проблема на България. И от тук идва и това така разминаване между обществено мнение и някои позиции, които страната защитава. Но както и да квалифицираме тая среща от вчера, тя в никакъв случай не може да бъде интерпретирана като някаква куртуазна политическа среща. Mm-hmm. Това е много важна дипломатическа, политическа среща, която показва реалното място на България в европейската политика и в натовската политика. Това е признание, че България всъщност и досега е свършила много за подкрепа на Украина и че може да формира политика в това отношение и за в бъдеще. Тя е помагала и може да помага. И това е интересното, което стана, че през говоренето на служебното правителство и говоренето на президента Радев, България, въпреки че върши някакви неща, всъщност се позиционираше по съвсем друг начин в Европа, като така по-слабо звено или поне като някой, който не пречи. Не точно като Орбан,
Но някой, нали, който говори по един начин, пък върши някакви други. В началото на войната обяснението за това беше присъствието на БСП в коалицията. Знаете тяхната позиция. Аз не говоря за кабинета Петков. Mm-hmm. Там наистина причината беше тази. Но след това, нали, с говоренето на Радев и така нататък, нещата добиха този вид. Сега някак си България наистина може да заяви това, което прави, да го прави по-така последователно и по-кохерентно. И по този начин мястото на България и в Европейския съюз ще стане доста по-сериозно. Във вътрешно-политически план вчерашния ден имаше ли своето сериозно значение? Даде ли той аргумент, доказателство, не знам коя точно думата, че компромисите, безспорно тежки, трудни компромиси, които бяха направени за да се формира това правителство и да заработи то, макар и виждаме трудно, са си стрували, са си заслужавали? Не, мисля, безспорно, вчерашния ден беше много добър за кабинета Петков, за външния министър Габриел. Това е така, че нали, безспорно в това отношение има някакъв стабилизиращ ефект и това е един такъв резултат, който е видим. И тук не говорим за PR ефект, аз ви питам не, за смисъла. Съдържателно, да. Смислов ефект. Другото, което е важно, е, че някак си ясно се позиционираха разделителните линии и станаха ясни в българската политика. Нали, президента някак си влиза много в ниша, която така се доминира от Възраждане и присъединилото се към нея БСП. Не става много вече ясна разликата между тези три субекта, което в някакъв смисъл отново играе в полза на правителството. И другото е в чисто човешки план, нали, тая среща в президентството. Сега нали, много хора сигурно ги е впечатлило. Не може на човек, който се бори за страната си, ти в очите да му кажеш, абе ние всъщност смятаме, че ти трябва да се предадеш. Нали, защото той ясно каза Зеленски. Нали, единственият начин ние да продължим да воюваме, да се защитаваме, е с подкрепа от нашите съюзници. Ние сме по-малка държава, нали, Русия 150 милиона, ние нямаме тези ресурси. Спрели подкрепата за нас. Ние всъщност се предавам. И ние от другата страна, ние като България, нали, през думите на президента, да му кажем, ами вижте, то за нас всъщност май по-добре вие да се предадете, защото нали, тук цените се повишават и популистските партии набират сил. Няма, да, каквато беше тезата на президента. Това е човешки, нали, каквито и да са политическите позиции, според мен, не може да се направи. Вие отговорихте ли си вчера на въпроса, който Зеленски зададе към българския президент? Въпросът звучеше така. Вие не подкрепяте изпращане на оръжие в Украйна, защото не искате да отслабите българската армия или защото не искате да подкрепите подсилването на украинската? Той индиректно му каза, че той взема позицията на Русия. Това е отговора на този въпрос. Защото очевидно предоставянето на муниции, на военновременна техника на Украйна, на оръжие на Украйна, няма да отслаби българската армия в степен, в която ще постави капацитета и на различна основа. Този капацитет най-вероятно ще се формира по съвсем различен начин при преговори и договорености с страните членки на НАТО за преоборудване на българската армия. За мен това беше важен извод, защото при всички аргументи, които той даде, включително и това, че мунициите, които ще дойдат от България, ще стигнат за 5 дена. Да. Нали? Защото това беше много силен аргумент. Той каза, аз съм човек, който буквално събира парче по парче това, което трябва на моята държава, за да мога да гарантирам нейния суверенитет и независимост. И вие с решението да не предоставяте оръжие, всъщност заемате позиция. Това каза той на българския президент. Много важно това, което аз си мисля обаче, че също стана ясно, е, че това, което България може да даде на Украйна е много... ако не е решаващо, то е значимо. Не само
защото България произвежда оръжие, което по някакъв начин украинската армия ползва много лесно. А защото България има капацитета изобщо да работи на полето на включително на инфраструктурата, както е атомната централа, както е оборудването, което трябва да се, да се предостави. Да, на полето на онова, което по някакъв начин свързва икономиките на двете страни поради общото им минало, нали, в един. Тоест, България е един партньор, който Украина може да има на много нива. Mm-hmm. И това е капацитета на така и мащаба, който, нека да кажем, който зададоха във воденето на политика правителството Денков, който е различен мащаб, от който ние виждахме в последните години. Към Венелин, тази подкрепа, която Зеленски търси за бъдещето членство на Украина, доколко е важно всъщност за него в този момент, в който изхода от войната още не се вижда, колкото и да се очаква в Русия втори Пригожин, това е една теза, която всички със сигурност сме чували, колкото и доклади на западни разузнавателни централи да очакват разпад буквално на Русия, и то не много далече във времето. Подкрепата в настоящия момент, а и от началото на войната, е ключова. Без тази подкрепа Украина няма да може да издържи и много бързо войната ще приключи с това, което Русия възнамеряваше да направи, така или иначе, в първите няколко дни, няколко седмици. С просто окупиране и сваляне на законно избраното правителство. Той го казва в прав текст. Две неща са важни. Подкрепата вътре и подкрепата отвън. Това е безспорен факт. Русия има огромен ресурс, тя има огромни резерви, останали от времето на студената война. Има огромен човешки ресурс и тя може да води позиционна война, война на изключението, най-вероятно в продължение на години. Освен това, нещо, което до сега не се обсъжда кой знае колко много, в цяла зима и ранна пролет се очакваше контраофанзивата на Украина, която трябваше да изтласка Русия от окупираните територии и да постепенно да изтласка руските части изцяло от територията на Украина. Тази контраофанзива не върви толкова добре, колкото се надяваше НАТО, и не върви добре, включително и по признанията на президента Зеленски в по-предишни негови изявления. Той каза, че са се забавили. Тази контраофанзива в никакъв случай не е лесна и в никакъв случай не може да се очаква, че ще бъде бърза и ще доведе до победа. Принципно в военни действия, особено в ситуация на такава мащабна война, предимството е на страната на отбраняващия се. Украина имаше това предимство, когато Русия нахлуна нейна територия, защото отбраняващия се винаги познава по-добре терена, може да окаже отпор, и жертвите на нахлуващия, на нападателя винаги ще бъдат по-високи. Ние това го видяхме от страна на Русия с огромните жертви, жива сила и техника, които тя загуби в първите няколко месеца от войната. В момента нещата са се обърнали. Русия на територията на завладените територии на Украина е в позицията на отбраняващия се. През зимата тя успя да изгради дълбоко ешелонирана отбрана. Президентът Зеленски вчера спомена за огромни зони, които са минирани, на практика са подготвени за отбрана. Така че контраофанзивата на украинската армия, на украинските сили в момента, са насочени да изтласкат руснаците от тези позиции, но това ще стане с цената на много жертви и загуба на много техника, каквато Украина търси от включително от България, за да може да поведе тази контраофанзива. Сега предимството е на страната на Русия, която в позиция на отбраняващия се по линия на тази огромна фронтова линия, близо 1000 км. Фактора време, той ключов ли е? Каза го пред CNN Зеленски. Забавихме се с контраофанзивата заради забавените доставки. Тук НАТО и въобще държавите, които подкрепят, имат ли вина? Той казва, докато ние се бавим, те минират и ние после не можем да продължим. Точно така. Фактора време е ключов на първо място, защото колкото по-бавно се случва контраофанзивата и колкото по-малко видим е успеха на Украина, толкова потенциално по-малък може да бъде подкрепата от страна на западните партньори. Защото всяка една държава в Европейския съюз, включително и Съединените щати, все пак има вътрешно-политически проблеми. Има избиратели, които търсят сметка от своите политици, защо цените нарастват, защо тока е скъп, горивата скъп и така нататък. И когато на тях им бъде внушено по някакъв начин, че една от причините е войната в Украина,
тогава тези избиратели постепенно започват да губят интерес техните правителства да подкрепят Украина и започват да настояват техните правителства да обърнат внимание вътре в проблемите в страните си. И това е ключов проблем ясен на всички, включително и президента Зеленски. Не случайно той на няколко пъти, това не е първото му посещение в различни страни от региона и от НАТО, той обикаля непрекъснато, за да търси подкрепа и за да напомня непрекъснато, че тази война, победата в тази война, зависи от подкрепата на Запада. Това е. И е победа за всички. И към господин Смилов и госпожа Шишманова за финал. Нещо пропускаме ли важно? Нещо, което ви се иска да кажете, а пък някако бягва от вниманието, иззето от другите теми за тона и за конкретните решения. Вижте, много важно послание от тази среща е, че нашата сигурност, европейската сигурност е колективна сигурност. Ние не можем да мислим за нея на парче. Сега ние колко самолета имаме и как, нали, с тях или по някакъв друг начин ние ще се изправим срещу потенциален агресор. Всъщност ние стоим заедно. Много важно е, че вече към това западно семейство, алианс и така нататък, важна част става и Украина. Нали, ние сме ангажирани с тях, разбира се, не с изпращане директно на войски и така нататък, но на практика украинците зависят от нашата подкрепа. Оръжия и боеприпаси, финансови ресурси. Нали, ние това, което казваме, да речем, България не е давала помощ, но е изпращала, нали, с делки. Ами, вижте, те парите идват пак от нас, от Европейския съюз. Нали? Българските политици ходят в Брюксел, те подкрепят решение за даване на финансова помощ на Украина, но за голяма част те пари се купуват оръжие. Така че това по един или друг начин е помощ. Той елемент на колективната сигурност е изключително важен и когато мислим за суверенитета си и защитата му, трябва да го мислим по този начин. И много вредни са тези гласове, които казват, нали, българския суверенитет е ние да се разкачим по някакъв начин от тези структури за колективна сигурност. Ние тогава оставаме, нали, като една така хапка, която било един или друг от агресивните имперски вълци около нас. Може ще лапне да веднага. Да. Севда, едно изречение. За мен е това, което не споменахме, предупреждението на Зеленски, че Путин води ефективна война и се опитва да води ефективна война не само на територията на Украина, а и срещу Европа и Европейската общност и я води стратегически. С това да може да подкопава икономиките на тези страни, предизвиквайки енергийна криза, продоволствена криза, предизвиквайки криза на ценности в обществата. И че това не е причина, че това не е следствие на войната, а това е съзнателна стратегия на Москва и тя е много ефективна. Затова той беше в България, защото трябваше да се изправи и да назове нещата с точните им имена, пред всеки един от своите с хората, с които се срещна, независимо от те на каква позиция са. Така че и това, което много важно беше според мен, за да затворим тая тема, когато беше попитан за различните позиции в българското общество, които разделят българското общество, той каза: това е работеща демокрация. Вие имате работеща демокрация, в която има право на мнение всеки от вашите граждани. Що можете да ми зададете този въпрос? Значи имате, живеете в демокрация. Значи живеете в демокрация. Една дума сетих се за нещо. Не бива да българските политици да се позовават на настроения, които самите те разпалват. И това също ми се струва, че е голям проблем, който уесна от тая визита. Добре, така да завършим. Благодаря ви, Севда Шишманова, Даниел Смилов, Венелин Петков с техния анализ.